Аз съм Върбан Върбанов, учител по плуване в Академика и бивш треньор в Академика. Как да направим? Това е город по гимнастика на казармата. Тук може да ме познаш. Тук съм на 20 години. 1962 година. Първият тренер бях в Велико Търново. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Е, толкова са изборищи. А, така. Дай сега да сети така. 2, 2. Дай на 65. Бях се пенсионирал и почнах да работя с деца, защото казах, обичам си професията. Обичах, от малък започнах да заобичвам плуване. И след като вече приключи, останах да работя, защото ми беше приятно да работя с малки деца. С деца, ученици, това. Защото студентите, те вече са големи. Там вече тренировъчна работа, а сега мога да изпълнявам само начално обучение, защото казах, плуването трябва да се държиш с децата, все едно са като цветя. Те трябва много любов да има към този спорт. Иначе не ги държа много строго, за да може да ги привлека към плувния спорт. А, така, Бояне, какви бе его желудци прави? Да преди го като хора. 64-та година. Вече ме приеха в Вив Георгия Димитров, нещото, което се казва спортна академия. Нещото е спортна академия. И започнах да тренирам в представителния отбор. Така. По три пъти на ден тогава. По три пъти на ден. И треньори ми бяха най-добрите преподаватели в спортна академия или ВИФ. Втори курс не приеха в отбора на академик. Представител на отбора на студентски отбор. И тогава тренирах докато завърша, до трети курс. След което някъде бях към 27-8 години, спрях за състезателна дейност. Подари ги. Аз за 27-8 години спрях. Да. Тогава се включих граждански брак. Вече не минава като хоря. Не, хорях като тренер, хоря. Бях и тренер на Софийски опер. Почиваш тук. 3 минути. Може и 5. Селена, измори ли са? Почивка искаш ли? Искаш ли почивка? Браво, Васе. Васко, краката! Васия! Когато ли идвам на басейна, имам една градина там до Кремиковци и си работя и си поддържам формата по този начин и спортувам, плувам най-много 2-3 пъти. Седмицата? Да. Останалото време ходя на боксова зала има тук. Там имам бокс, кикбокс и също се заливавам, значи през ден, през два. Под водата сгъваш. Васко, а така. Така, дъври водата, да се образува повече на морето обиш. Сега, защото има да се е на остатъча горе и трябва лятото да се възстановиш.
мога да им кажа само, че плуването е най-полезният спорт. Той ги прави красиви, така силни и ги напъсва и им създава бъдеще. В Древна Гърция не са давали служба на човек. Нали, това не знам дали го знаеш на мене. На човек, който не знае да чете и да плува. Освен това, той е приложен. Рибари, моряци, какво друго, спасители,